Мехория и изгубеният талисман, втора част. Мое! Харесва ми, толкова е блестящ и могъщ, също като мен. Значи този талисман контролира паяка? Хей, чуваш ли ме? Да не мислиш, че ще ти кажем къде е селото, само защото имаш нов любимец? О, колко мило! Мислите, че това е бил планът ми? Да ви оплаша с голям паек? Глупости, сини миджитурки! Талисманът не контролира само паека. Той контролира всички животни. Искате ли да ви покажа? Азраел! Дръж се като пиле, балхарнико! Дали мога да го накарам да снесе яйце? Контролира всички животни? Да, именно. Прощавай, случайно да знаеш къде е селото на смърфетките? Благодаря, много мило. Няма да ти се размине, Гаргамел. Не и докато аз съм тук. Бягайте всички! Хвани тези смърфетки! В капан съм. Смърфете, внимавай! Бях, това е много лепкаво. Бягай! Не можем да смъртнем оттам. О, да, можем. Отново се измъкнаха. Азраел, донеси! А пък ние имаме да ловим смърфетки. Приготви се за кацане! Да се смърфнем да помогнем на другите. Чакай, или може да се върнем и да предупредим селото, защото сме само двете, знаеш. И ако се замислиш, има логика да потърсим помощ от другите смърфетки. Не ми трябва помощ. Да спасявам е специалността ми. Ще се смърфна с това. Забравяш ли нещо? Това е като упражнение за сближаване. Ще бъде хубаво. Ще можем да се опознаем по-добре. Предавам се. Да се връщаме. Добре. Какво смърфиш? Селото е да От сам. тук е по-бързо. Аз винаги минавам от тук. Да решим кой път е по-кратък после. Побеждавала съм този котарак толкова много пъти. Аз съм герой, но не мога, докато съм вързана за теб. Какво смърфят? Партито скоро ще започне. Не мога да свиря сама. Ще помогна, ако искаш. Не иска да свири. Сигурно е щупено. Може би си добра в пеенето? Защо не опиташ, Бегония? Не си представях това. Добре, малко по-високо. Добре, не е страхотно, но оценявам усилието. Не предупредих, че идвам, но наистина обичам изненадите. Здравейте! Спри на място, Гаргамел. Сега ще те смърфна обратно у дома. О, не! Не и малката пръчка! Дръж я, паек! Бинго! Не мога да помръдна. А сега нека те представя на едни нови приятели. Залете всички! Мирише ми на победа! Само да
можех да махна тази мрежа. Виж, знам, че обичаш да си соло герой, дрън, но трябва да намерим решение заедно. Мгм. Добре. Хей, косматко! Спис, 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 спис! Сега! Ха-ха-ха-ха! Беше забавно. Хайде, да се връщаме в селото. Насам! Стига си ме дърпала. Виж, жезълът на Смърфиола. О, не! Закъснели сме! Как е клетката? Достатъчно ли е просторна? Какво ще правиш с нас? След като Азраел ми донесе другите два гадни дребосъка, ще заменя тези клетки с моя котел и ще видя какво мога да направя от вас. После ще завладея селото на смърфовете. Може би ще се съпротивляват повече. Кога ще дойде този некадърен котрак? Колко трудно може да е да хванеш две пищурки. Мистичният талисман наистина съществува. Насам! Смърфурия, смърфцвете. Много се радвам да ви видя. Вързах се на плана на Гъргамел и му смърфнах талисмана. Вината е моя. Стига, Смърфурия. Къде е геройският ти дух? Все още имаш време да спасиш всички. Или може да ги спасим заедно. Как може да ви смърфнем от тук? Само много мощна магия може да разкъса паяжината. Смяташ, че с това ще стане? Жезълът ми. Смърфнете се! Получи се! Ха! Свободата е много сладка. Добре, но жезълът ми не е достатъчно мощен, за да унищожи талисмана. И не можем да се доближим до Гъргамел заради паяка и гущерите. Време е да го разсея. Добре, междувременно, Смърфурия, ти се прокрадни до Гъргамел в гръб и вземи талисмана. Седни! Стани! Седни! Стани! Изправи се! Легни! Сега дай краче! Обичам това нещо. Насам, Гъргамел! Хванете тези смърфетки! Всички сте безполезни! Върни ми талисмана! Не успя! Трябваше да се сетя, че Азраел няма да успее да ви хване. Музиката разваля магията. Продължавайте! Чуйте това! Хайде! Трябва да смърфим заедно! Хайде, паяк! Знам, че дълбоко в себе си искаш да се освободиш от тази магия. Какво става тук? Изглежда, че планът ти се разпада на парчета, Гъргамел. Ще видим. Сега влизай в джоба. Спрете музиката! Казах ви да спрете тази грява! Барабаните! Тромпетът ми! Аха, сега те пипнах! Пипнахте, гадино! Точно така, паячко! Не, талисманът ми! Ти го щупи!
Да освободим останалите. Спокойно, без лоши чувства. Ти вече не си пазител на талисмана и не е нужно да живееш в онази тъмна пещера. Сега можеш да смърфваш каквото искаш. Какво би искал? А? Смърфария, ще останеш ли за концерта? Или ще опитваш да ни спасиш от поредната атака на Гаргамел? Ще прекараме една вечер с приятели. Страхотен ритъм имаш. Супер! Знаеш, че се гордея с вас. Има ли други изгубени талисмани, скрити под земята, за които трябва да знам? Това е единственият, за който знам. Радвам се да го чуя.